множество предложения се направиха министърът да вземе думата за отношение. Напомням, че ние сме на първо четене на този законопроект и министърът е тук в зала. И ако този законопроект бъде подкрепен от нас, надявам се, че той ще има време и ще му дадете възможност да говори и след като подкрепим законопроекта на първо четене, ако прецени. Но правя процедурно предложение след разглеждане и приключване с гласуване на предвиденото в днешното пленарно заседание точка първа, а именно тази точка, която в момента обсъждаме, работата на Народното събрание да продължи с точка втора за днес, а именно второ гласуване на законопроект за изменение и допълнение на Изборния кодекс, общият проект, продължение от вчерашното пленарно заседание, като удължим работното време на пленарната зала до 15 часа. Ще помоля да не подлагате процедурното предложение на гласуване, последните аргументи. Вчера идентично предложение направи моя колега Мирослав Иванов, когато предложи конкретна точка от дневния ред да бъде преместена като втора за вчера. Тогава председателят господин Цонев не подложи на гласуване предложението, като един от аргументите му беше следният. Приемането на предложението за включване на точка 2 изборен кодекс беше с изричното условие изборния кодекс да бъде точка 2. Народното събрание се произнесе с две гласувания и точката беше фиксирана като 2. След това предложение не може да правите предложение за преместване на точката, защото решението е прието от Народното събрание, точката е приета като точка 2. Ние сега имаме фиксирана точка 2 от дневния ред за днес. Ако приложим същото тълкуване, значи не можем да изместим съществуващата точка 2 закона за съдебната власт като 3 и да вкараме изборния кодекс като 2. И отново в стенограмата от вчера ще зачита, отново господин Цонев, председателят употреби своето правомощие, което изрично дадено, залата го гласува и точката беше фиксирана като 2, не като 3, 4 или 5. Това е моето тълкуване и аз ви го казах и по тази причина не подложих на гласуване вашето предложение. При спазване на същото тълкуване, предложението на госпожа Атанасова не следва да бъде подложено на гласуване. Благодаря. Благодаря ви, господин Минчев. Чухме вече процедура. Има направено процедурно предложение. Аз също ще направя процедурно предложение. Процедурното предложение е на основание член 50, алинея 2, връзка с член 48, алинея 5 от правилника, да разгледаме като следваща точка до 15 часа законопроект за изменение и допълнение на изборния кодекс. Това ще бъде подложено първо на гласуване. Следващото предложение ще бъде предвиденият за днес парламентарен контрол да отпадне от дневния ред и да бъде разгледан през следващата седмица във връзка с третото предложение по процедура, което ще направя и ще подложа на гласуване, а именно Народното събрание да проведе извънредно пленарно заседание на 29 ноември, вторник от 10 часа при следния дневен ред. Първо гласуване на законопроект за продължаване действието на разпоредби на Закона за държавния бюджет на Република България за 2022 година, Закон за бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2022 година и Закон за бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2022 година. И втора точка за извънредното заседание – парламентарен контрол, който ако бъде прият да бъде отложен от днес с решение на Народното събрание, да бъде точка втора от извънредното за вторник. Затова обявявам... Обявявам режим на гласуване на... по първото предложение. Първото предложение е да продължим до 13 часа, до 15 часа с изборният кодекс. Вече направихте обратното предложение. Добре, ще ви дам една процедура. Отменете гласуването. Отменете гласуването. Успокойте се, господин Гюров, не съм ви дал думата. Така, колеги, гласуваме направеното предложение на Десислава Атанасова.
на Десислава Атанасова. Има направено предложение, има направено обратно предложение от Възраждане. Господин председател, току-що ми дадохте думата. Кой председателства заседанието? Госпожа Атанасова ли председателства или вие председателства? Току-що ми дадохте думата. Не съм ви дал думата. Дадохте ми думата, квесторите бяха тук и ме допуснаха до трибуната. Господин председател, още в началото на това заседание направих процедура точно по тази тема и ви помолих да бъдем днеска смирени и да спазваме правилника. Уважаеми господин Гюров. И молбата беше да прилагате правилника така както е написан и еднозначно към всички парламентарни групи, като пръв сред равни, а не да го тълкувате в зависимост от това от коя част на залата идва предложението. Вчера абсолютно същото предложение беше направено от нашия колега Мирослав Иванов. Господин Цонев седи до вас и моля да вземе отношение с неговото тълкование, което току-що цитирахме и можем да го направим още веднъж от стенограмата. И да тълкува как така вчера направено от нас предложение беше отхвърлено от вас като председател господин Цонев и същото предложение днес бива уважено от господин Росен Желязков след повикване от, госпожа Атанасова. И за пореден път да попитам кой тук е председател на това Народно събрание и с чии гласове се води това заседание. Благодаря. Така, господин Гюров, господин Василев, заповядайте да изразите обратно становище на моето предложение в качеството ми на председател на това заседание. По смисъл на 48, алинея 5 от правилника. Благодаря, господин заместник председател. Правя обратно предложение за това да продължим с дневния ред, така както е прият от Народното събрание. На предложението на господин заместник-председателя, вие направихте на предложението на госпожа Атанасова. Също така правя обратно предложение да не се отлага парламентарния контрол, защото имат достатъчно важни въпроси, които са зададени и които имат нужда от спешен отговор. И що се отнася до извънредното заседание, там вие сте си в правото си да свикате извънредно заседание, имате достатъчно предизвестие, т.е. не вие, председателя на Народното събрание в правото си, да го свика. Искам да кажа и още нещо. За разлика от подправянето на бюлетини и подписи, воденето на заседание на Народното събрание изисква поне известна доза морал и поне известна доза разбиране за това, че нямате самовластна власт. Аз поддържам становището си от вчера. Благодаря ви, че цитирахте стенограмата. И смятам, че точката може да бъде внесена само с предложение на председателстващия по 48 алинея 5. Това, което вие направихте. Затова моето процедурно предложение да не подлагате на гласуване процедурното предложение на госпожа Атанасова като недопустимо, а да подложите на гласуване вашето процедурно предложение. Има направено и противно становище по него. Смятам, че тук трябва да спрем и да преминем към гласуване.